В опит да отговори на обществените страхове от евентуален приток на българи и румънци след отпадането на трудовите ограничения от до година, британският премиер Дейвид Камерън заяви намерението на правителството си да затрудни достъпа на имигранти от Европейския съюз до Великобритания. Брюксел веднага реагира, като еврокомисарят по заетостта Ласло Андор заяви, че едностранната риторика, която Камерън си позволява за имигрантите, е безполезна. На което британският премиер Дейвид Камерън не остана длъжен и от срещата на върха в Вилнюс преди Брюксел, че е напълно неуместно за неизбрани служители в Европейския съюз да критикуват плановете му да ограничи правото на социални помощи за имигранти, визирайки еврокомисаря Андор. Какви мерки предвижда Камерън и каква беше реакцията на Жозе Барозо и Вивиан Рединг, Теодора Ангелова разказва. Планираните ограничения са новите емигранти да не получават помощи за безработни в първите 3 месеца. Плащанията за безработица да спират след 6 месеца, ако получаващите ги не полагат истински усилия да си намерят работа и нямат реален шанс да се добият с такава. Да станат по-строги условията на теста за това дали емигрантът отговаря на изискванията за адаптиране към британската среда, за да получи помощи за домакинството си. Също ще бъде въведен праг на доходите, за да започнеш да получаваш социални помощи, а новите емигранти няма да могат веднага да се възползват от помощи за домакинството. Емигрантите, които не търсят работа, ще бъдат екстрадирани без право да се върнат в следващите 12 месеца. Освен това, граждани на Европейския съюз, които живеят на открито или просят, ще бъдат депортирани с забрана за завръщане в рамките на една година. Освен ако не демонстрират подходяща причина, например, че са си намерили работа. 4 пъти ще се увеличат глобите за работодатели, които не плащат поне минимална заплата. По предложенията има доста факти за изясняване. Не е ясно кога ще влязат в сила. Едни от тях, изглежда, могат да бъдат наложени от 1 януари 2014, но други изискват решение на парламента. Господин Камерън ми се обади по телефона, за да ме информира за намеренията си относно казуса със свободното движение. Имах възможността да подчертая пред него факта, че свободното движение е фундаментален принцип, който трябва да бъде спазван. Същевременно отчетох намерението на Обединеното кралство, планираните мерки да са в духа на европейското законодателство. Комисията може да коментира този въпрос в детайли, едва когато бъде получено законодателно предложение от Обединеното кралство. Принципът на свободното движение е един от най-ценните за европейските граждани. Има ясни свидетелства за неговия позитивен ефект върху икономиката. Но ние също сме наясно с предизвикателствата, които той представлява за местните общества и услуги, и европейските правила вече включват мерки против злоупотреби. Последният понеделник Европейската комисия представи комюнике, в което представя именно такива мерки. Планът ни от 5 точки. Мога да кажа, че свободното движение е фундамент за единния пазар. А единният пазар е нещо изключително важно и желано за Великобритания. Но трябва да се знае, че единният пазар включва 4 свободи. Свободното движение на капитали, стоки, услуги и хора. Или искате и четирите, или не искате нито една. Откакто Европейския съюз съществува, свободното движение е една от 4 базови свободи. Има много бизнеси, хора и сектори в Великобритания, които печелят от него. Банките, телекомите, например. Британските туристи също печелят от свободното движение. В България има цели британски села. Хората купуват къщи. Великобритания на 4-то място по жители, които излизат извън границата към други европейски страни. Броят им е 1 милион и 400 хиляди. Свободното движение не е въпрос на преговори, докато си член на Европейския съюз и на единния пазар. Има много неща, които могат да се направят на национално ниво, за да се предотврати туризмът за социални помощи. За коментар на всичко това в студиото са Аспарух Йорданов, доскорошен кореспондент на телевизия България ОНР, сега международен редактор при нас, и Татяна Томова, преподавател по социална политика в Софийския университет. Добре дошли на гостите ми в студиото. Всъщност, Брюксел, видяхме, много остро реагира на плановете на Дейвид Камерън, които всъщност не са от вчера и днес, въпреки че тази седмица отново се възобнови тази кампания. Твоят коментар, Аспарух? Моят коментар най-напред е, че няма от какво да се притесняваме. Първо, това, което говори Камерън, са пълни небивалици на фона на европейското законодателство.
Другото, което е, че тези мерки, за които той смята да предприеме, те съществуват от много години. Те и сега са на лице, но най-вече ми се ще да разясним специално за хората, които те първа наистина смятат да отидат в Великобритания или тези, които имат роднини, приятели там, че няма нищо притеснително в това, което каза Камерън. Значи много от нещата, за които той говори като помощи, всъщност те не са помощи. Той смесва, поне според речта, която чухме сега, той смесва социални помощи с, примерно, таксови данъчни облекчения или такс кредит. Нещо, което и много от българите не правят разлика между помощи и данъчни облекчения, но всъщност това са две различни неща. Едно е да взимаш помощи за безработен и за да правиш това, трябва да си бил в страната поне 2 години и да си работил поне 6 месеца на пълен работен ден. Това е според сегашното законодателство, за да можеш да се класираш, независимо от къде си, за да можеш да се класираш за помощ и за безработен. Останалото, което той говори, че 3 месеца ще се чака момент, това не са помощи, това се нарича такс кредит или това се нарича данъчни облекчения, които не се дават на безработни. Данъчни облекчения се дават единствено на хора, които са навършили 25 години и работят поне 30 часа на седмица. И това не са помощи, това са данъчни облекчения, които няма как да бъдат забранени за българи и румънци или за чужденци. Няма как това да стане, освен ако не стане някаква фундаментална промяна в законодателството на острова, така че тези ограничения да влязат за абсолютно всички. И британци, и европейци, и всички останали, които пристигат в Великобритания от извън Европейския съюз. Ако влезат в сила за всички, колко ще пострадат британците? Според данните, около 75% от жените на острова по един или друг начин получават нещо от тази система. Било то самотни майки, било то майки с повече деца, семейства, които имат много ниски доходи. И това са един голям брой хора, които те, че ще пострадат, е едно. Но от друга страна, Камера никога не би причинил това на себе си, защото те са най-редовните гласоподаватели. Добре, защо го прави тогава? Защо прави тези изказвания, обявява тези мерки на правителството? Казва, че има подкрепа и на коалиционните си партньори. За вътрешно-политическа употреба ли? Абсолютно, за популистска употреба? Може би... Но пък от друга страна, Брюксел виждаме колко гневно и бурно реагира. Нима Брюксел не знае за какво става въпрос? Брюксел знае, според мен, перфектно за какво става въпрос. Значи, обществото и в Великобритания, и в Франция, и в Германия, които подкрепиха Дейвид Камерън, вече до там е... До там е отпуснало края, ако може така да се нарече, че има цели поколения, които наистина никога не са работили. И тези хора, ако им кажеш директно, проблема е във вас, а не в емигрантите, и заради вас ще сменим системата за социално подпомагане, ще стане гражданска война. Това е абсолютно задължително, защото тези хората са отраснали така. Тоест, тези хора са цели поколения, казваш, които живеят на социални помощи. Цели поколения. Има това хора, значи, които... че никога не са работили, живеят на социални помощи. И раждат деца, и техните деца също никога не работят. Това може да го види всеки, който отиде във всеки един голям европейски град. Това не е тайна. А на тези хора в първия момент, в който им спреш храната, защото с тези помощи те не могат да си купят къща или да отидат на Бахамите на почивка. Те единствено могат да ядат хляб и сол, примерно, и нещо друго. Но спреш ли им и това, престъпността рязко ще скочи, протести, кой знае какво ще стане. Видяхме не протестите, бунтовете в Лондон преди 2 или 3 години бяха. Преди 2 години майче бяха бунтовете в Лондон, където една шепа хора разби половината магазини по централните булеварди и в Лондон, и в Манчестър, запалиха се сгради, и това са една шепа хора. А ако се вдигнат всички тези, които в момента единствено живеят върху тези наистина социални придобивки, тогава ще стане страшно. Държавата просто няма да има повече, защото те са много. И това, което говори Камерън, ако наистина успее да въведе нещо, единствените, които наистина биха били засегнати извън Европейския съюз, това са азиатците. Те са болшинство от имигрантите в Обединеното кралство. Няма какво да се лъжим, че българите и румънците едва ли не ще променят нещо в общата картина. Дори 100 000 българи и румънци да идват на година, те пак няма да променят цели градове, обитавани от азиатци, които едно, че не говорят езика. Второ, че не работят и не помагат по никакъв начин на обществото в Великобритания. Трето, те искат да обърнат Великобритания в някаква азиатска страна, което
които правят в техните си квартали, ами ти не можеш да видиш един надпис на английски. И тези хора, освен че живеят на помощи и са едно голямо бреме за обществото, както на самата Великобритания, така и за нас. Ами ние също плащаме данъците си в Европейския съюз. Когато тук пазаруваш стоки, дори в България, на чужда фирма, която пък е базирана в Англия, ти на практика също имаш своя импут, своето място и своя глас. Между в другото, Европейския съюз. Като говорим за българите, ето как Ивайло Калфин очертава тяхното място в британското общество. Ивайло Калфин, между другото, написа тази седмица писмо до Дейвид Камерън, доста гневно писмо, но преди месеци той влезе в спор с британския евродепутат Найджел Фарадж в пленарната зала в Страсбург. И ето какво каза, че на всеки 2000 граждани във Великобритания се пада по един българин. В един град от 100 000 жители се падат 50 българи. Един от 600 безработни във Великобритания е българин. А иначе румънските и българските студенти, според данните с които разполага Калфин, харчат всяка година 30 милиона паунда за учебни такси и за издръжката си в Великобритания. Всъщност знаем, че британците правят от образователната система голям бизнес с целия свят. Та, какво стои зад тези мерки, които оповести Камерън тази седмица според вас, госпожо Томова? Вие преподавате социална политика. Толкова ли е силен социалният натиск в Обединеното кралство? Ами, аз по принцип съм съгласна с това, което чухме вече, но искам да кажа следното. Не е въпроса в това доколко реална е заплахата от българи и румънци, въпросът е в говоренето, в крайна сметка. И много често политиките по-скоро се определят от това какво се говори, какво е говоренето за нещата, отколкото от някаква обективност. И всъщност в момента тази заплаха от българи и румънци, евентуалната трудова имиграция, се размахва като някакъв вид заплаха, която може да доведе до дивиденти във вътрешно-политически план. Всъщност залога е във вътрешно-политически план в Великобритания, а не толкова е свързан с мобилността на европейския пазар на труда. Така че... Тоест във вътрешно-политически план да не отидат гласовете при следващите избори, естествено. При националисти в партия, така, като тази на Найджел Фарадж. Именно, заплахата от партията на независимостта в Великобритания очевидна вече, заплахата за останалите традиционните партии. И в този смисъл поведението на премиера е в голяма степен обосновано. Вероятно, всеки на негово място би поступил по същия начин. Друг е въпросът, че аз не мога категорично да кажа не, нищо не може да се направи. Това са по-скоро така хвърлени на вятъра думи. Разбира се, че може много неща да се направи и да се въведат ограничения за социалните придобивки точно на новоидващите, на идващите от другите държави на Европейския съюз. Просто защото в момента в Великобритания това, което е очевидно, че има някакъв вид консенсус между основните партии по отношение на това нещо. Дори и лейбаристите, които общо взето обвиниха премиера, че краде техните идеи, общо взето се влезе в един така нормален политически дебат. Влезе се в първенство, кой пръв ще предложи мерки срещу мигрантите. И те по-скоро са в позиция да подкрепят евентуално такива мерки. Така че това е възможно от гледна точка на вътрешно-политическите реалности. Още повече, но от друга страна пък Камерън говори за предоговаряне на условията на членство с Евросъюза във връзка да, с емигрантския проблем. Да, тук вече става много сложно, защото наистина това би било изключително дискриминационно по отношение на членове, на представителите на другите държави, на гражданите на другите държави, членки на Европейския съюз. Нещо, което от Европейския съюз няма да бъде подкрепено. Така че ние много трудно можем да прогнозираме какво ще се случи. Аз не бих казала с лека ръка, нищо няма да се случи. Вероятно ще бъдат предприети някакви мерки, така или иначе има мерки свързани с увеличаване на глобите за работодатели, които наемат на черно. Това не е невъзможно да се направи и това в голяма степен би успокоило, може би, вътрешния във Великобритания пазар на труда. То това и не противоречи на еврозаконодателството. Това не противоречи в никакъв случай и не може да се каже, че има
дискриминационен характер в това отношение. Сега, иначе съм абсолютно съгласна, че вероятността да се ограничат социалните придобивки за британските граждани е направо не съществува. Просто защото това е институционална традиция, гражданите са си свикнали с тези придобивки, вероятно още от периода след Втората световна война и наистина никой не би рискувал да предизвика по такъв начин гражданите, които гласуват. Но могат ли да се запазят сметка социалните придобивки за британските граждани? А да се въведат някои ограничения? А да се въведат ограничения за дошли, примерно, източноевропейци, работещи в Великобритания? Аз лично смятам, че това чисто инструментално, чисто технически е възможно. Друг е въпросът доколко Европейския съюз ще подкрепи една такава мярка и дали няма да се стигне до голямо противоречие между Великобритания и Европейския съюз в това отношение. Аз мисля, че реакцията на Евросъюза ще бъде еднозначна. Ето тя и Вивиан Рединг го каза. Не може да има свободно движение за британците, които да купуват имоти в българските села и въобще по българските курорти, а да няма свободно движение за българи и румънци вижте, към Великобритания. Тук има едно нещо, което трябва да си даваме сметка. Тези мерки ще проработят за трудови емигранти, които всъщност нямат квалификация и нямат добри шансове на пазара на труда. Те няма да работят срещу другите. Всъщност за тези емигранти, за тези работещи българи и румънци в Великобритания, които всъщност са си намерили добра работа и добро препитание, никога не е имало проблеми. Естествено, дори преди за тях няма падането на ограниченията на трудовия пазар, няма проблеми. Те са желани там. Да, за тях няма проблем, но има едно такова, вероятно, аз не съм била в тази ситуация, но вероятно има едно такова неприятно преживяване, че все пак се говори за българите, за румънците и това е нормално. Много трудно, когато се говори за българите по принцип, може да се направи тая разлика между добрите и лошите емигранти. Но мерките наистина ще работят само срещу тези, които в крайна сметка отиват наистина там от гледна точка на да опитат шанса си, да видят дали там ще могат дори да живеят на социални помощи. И как да кажа, тази реакция на британското общество и на британските политици е в голяма степен обяснима. Друг е въпроса, дали ние нещо не можем да направим в това отношение. Какво можем да направим ние? Ами ние не можем да се намесим в работите на една суверенна държава, но ние дори във вътрешен план, а да не говорим в европейски мащаб, не поставяме въпроса за това какви предимства има Европейския съюз от това, че България е негов член. Ние винаги обясняваме обратното. Каква е ползата на България от Европейския съюз, от свободната мобилност на Европейския пазар на труда. Но в същото време има точно обратната полза за Европейския съюз от това, че България е член на Европейския съюз. Ако обърнем говоренето за нещата, може би ние самите даже ще си повярваме, защото в края на краищата във Великобритания отива една работна сила, българска работна сила, която е високо квалифицирана, високо мотивирана. Ето, говорим за студентите. Това са високо мотивирани млади хора, от които Великобритания може да има само полза. И то не в непосредствена... И години наред е имала полза. Абсолютно. И то не е само непосредствена полза от това, което те внасят като такси или като издръжка на живота си, а и не, от гледна от точка, което са придобили и дават в британската икономика и в британския финансов свят, а така, не в България. Абсолютно. Исках само да допълня, че първото и основно нещо, което може би трябва да знаем още от сега е, че никакви мерки не могат да съществуват за хора от Европейския съюз. Независимо кога те са дошли, независимо дали живеят там от години или днес идват, щом са граждани на Европейския съюз и Великобритания е част от Европейския съюз, няма да може да се сложат абсолютно никакви мерки против тях. Нека да не заблуждаваме хората и нека те не се притесняват. Мерки няма как да има, нито може да има разлика в достъпа до финансовата система. Добре, но какво става с хората? Би попитал някой, може би, от партията на Найджел Фарадж. Какво става с хората, които отиват там с цел просия? Знаем, че има такъв сегмент. Легално ли е да просиш, да или не? Ако е легално, проси си. Ако не е легално, какво е наказанието? Ако един британец седне да проси, какво е наказанието срещу него? Това ще стане за всеки друг гражданин на Европейския съюз. Ако просиш, да речем, имаш една вечер. Ами, примерно, много от просяците в Великобритания, за да не се виждат точно като просяци, те са длъжни да се регистрират като продавачи на списания. Като за това списание има дадена цена и реално те просенето го правят, те им дават безплатно списанията, а просяците им дават потници с името на списанието и те продават реално списанието, те на практика са си пак просяци. Те ги замаскират
за да не ги наказват. Кой ги замаскира? Властите. Щом си просек, трябва да си регистриран продавач на Big Issue. Big Issue е списанието, което продават. И вече не се обръщат към тях като към просеци. И който не е регистриран като такъв, е вече нелегален и могат да го върнат в страната. Не, никой не може да ви върне в страната ви, ако сте от Европейския съюз. Никой не може да ви наложи абсолютно никакви мерки, защото почвайки работа, вие плащате абсолютно същите данъци, както всеки един останал британски граждан. Но ако не сте почнали работа? Като не сте почнали работа, имате ли пари да се издържате? Ако нямате пари да се издържате, крадете ли? Ако крадете в затвора или там наказание, ако не крадете, имате, може би, назаем от приятели, но никой не може да спре гражданин на Европейския съюз, нито да работи, нито да живее, нито пък да не работи и така нататък. Има си условия, които трябва да се покрият, за да имаш помощи за безработен. Не са ли покрити тези условия, ти няма да ги получиш. Не е така, че всеки отива и иска помощи за безработни, от вчера е дошъл тук и иска помощи. Няма такъв вариант и затова не може да съществуват мерки. И затова цялата реч на Камерън, която той толкова пламенно обяснява какво и как ще направи, е абсолютна глупост. Това трябва да се знае от абсолютно всички хора, които искат да са да отидат на острова или които имат роднини там, за които се притесняват. Камерън говори глупости и сам не познава законодателството си, защото това, което казва, то вече съществува. Съществува от много години и истинският проблем не е с хората от Европейския съюз. Големият и основен проблем са азиатските и африканските емигранти, защото те са емигранти. Хората от Европейския съюз са хора, които решават да отидат там. Те не са емигранти. Когато от София отидеш във Варна, тези настроения, не си емигрант, ти си решил така. Тези настроения са не само в британското общество и не само при британските политици. Нека да отправим един поглед към Германия, например, в следващото видео, подготвено от Борис Бъчваров. Новата широка коалиция на Ангела Меркел се ангажира, че Бундестага ще предприеме сериозни мерки срещу неоправданите претенции за социални помощи, за да ограничи мотивацията за емигриране, а Франция от своя страна поиска по-строг контрол за временно работещите чужденци. Немският таблоид Експрес излиза със заглавие. Германците също се опасяват от потока български и румънски емигранти. В обширна статия се съобщава, че кметовете на 16 немски града са отправили молба към канцлера Ангела Меркел да им бъдат отпуснати извънредни средства, които да им помогнат да се справят с задаващия се наплив към Германия. Социалистическото правителство на френския президент Франсуа Оланд вече се обявява срещу това и го определи като злоупотреба с правилата на Евросъюза за временна трудова заетост за чуждестранни граждани. Проблемът е обсъждан от френската крайно дясна партия Национален фронт, която според допитвания може да оглави вота във Франция за Европейски парламент през май. Във Великобритания се очаква също добро представяне на изборите от страна на партията за независимост на Великобритания, която набляга на миграционните въпроси. Вестник Financial Times пише, че тонът на дебатите предизвика обезпокойство на изток. Изданието цитира румънската евродепутатка Моника Маковей, която заявява, че Западна Европа не може да има правото да установява компаниите си в Букурещ или София, за да се възползва от ниската себестойност на производството, без да приеме работници от Румъния и България в страната си. Това за британските компании и капитали, които се установяват в България и Румъния, го казва не само румънската евродепутатка Моника Маковей, но както видяхме в началото на предаването, го каза и еврокомисарят Вивиан Рединг, заместник-председател на Европейската комисия. Но всъщност опасенията са не само в Великобритания, в по-широк кръг държави. Вашия коментар, госпожо Томова? Вижте, идентифициран в нов проблем. Социален туризъм, каквото и да означава това. И най-вероятно, аз не съм толкова категорична, че няма да има някакви мерки, които да се предприемат, както на държавно равнище, така може би и на европейско равнище, не мога да кажа. Но на държавно равнище повечето държави поне ще помислят по този въпрос. Но тези мерки в никакъв случай не би трябвало да бъдат, и те не са страшителни за нашите съграждани, в никакъв случай. Това е една нормална политика, една нормална реакция. Аз смятам, че по-важно е да помислим ние какво можем да направим и смятам, че е време да обърнем говоренето за България в Европейския съюз. Европейския съюз е едно общо пространство, в което всеки, в
включително и държавите, трябва да имат поведение, което да им гарантира това, че ще максимализират ползата за себе си. Тоест, ние трябва да говорим за предимствата си, за това, което можем да дадем като територия, привличайки фирми тук и като износ на работна ръка, тогава, когато наши съграждани предпочитат да заминат някъде. Българската работна ръка е квалифицирана, високо квалифицирана. Ние говорим точно обратното. Ние говорим, че тя е недоквалифицирана, че има несъответствие и така и излиза, често се рекламираме с ниската себестойност на труда у нас. Да, това е политика, която очевидно така от много дълги години продължава във вътрешен план, която е разчетена на ниски доходи и ниски данъци, но въпросът е, че ние не говорим никога за предимствата на нашата работна сила тогава, когато тя излиза на европейския пазар. И аз мисля, че няма нужда да... Естествено, няма нужда да се страхуваме. Нищо страшно няма в това. Но вече е време просто да преосмислим мястото на България в Европейския съюз. То не е място на една треторазрядна държава или там не знам кой разряд, периферна държава. То е едно нормално място, което ние трябва да защитим. И в този смисъл наистина да говорим за предимствата, които нашите граждани имат и нашата работна сила притежава и които могат да придобият в крайна сметка от тук на там, оставайки в системата на нашето образование и оставайки част от тази политическа общност. Добър финал общност на днешния ни разговор. Заключителни думи от теб, Аспарух. За съжаление, необразованите хора в Западна Европа станаха достатъчно много и са достатъчно голяма маса гласоподаватели. Точно за това и чуваме тези изказвания и от Англия, и от Германия, и от Франция. Те са законово неоснователни и няма да има никакви последствия от тях. Всеки българин и член на Европейския съюз има право да отиде, да работи, да живее когато иска, поколкото иска. Както и един французин и англичанин имат право да дойдат в България, да живеят когато искат и поколкото искат. Групите от българи, които наистина са за непредпочитане като лице на България пред Европа, са достатъчно ясни кои са, но там, когато те извършат нещо, което не е по правилата, те лежат в затворите, това правят и тук. Те си остават същите хора. Не е нужно ние да се страхуваме заради хора като тях. Благодаря ви, благодаря ви много за коментара. Аспарух Йорданов, доскорошен кореспондент в Лондон на България On Air, а сега международен редактор в новините. И Татяна Томова, преподавател по социална политика в Софийския университет Свети Климент Охридски. Това беше всичко в предаването ни тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1, а преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни и във вторник в 11 часа сутринта, както и на сайта на телевизия България On Air. Можете и да ни пишете на Facebook страницата на предаването, чийто адрес виждате изписан на екрана. Довиждане, до следващия път.